Дебатът на деня е за или против еврото. И да има ли референдум или да няма референдум. Хора, като юрист ще ви кажа, че такъв референдум в момента, при положение, че ние сме подписали конкретни договори с Европейския съюз за присъединяване, не е окей. От чисто правна гледна точка не е окей. Обаче, ако ние ще нарушаваме европейското законодателство и ще си правим каквото си искаме, ето моите предложения за референдуми. На първо място, според вас ние трябва ли да плащаме данъци? Има поне 5 директиви на Европейския съюз, които ние ще нарушим, ако решим да не плащаме данъци, обаче какво толкова? Щом за еврото може. Щом за дебата евролев може, значи може и за това. Така че ето тук моето първо предложение, дали трябва да плащаме данъци. Айде да си направим подписка, за да решим дружно, искаме или не искаме да плащаме данъци. Второ предложение. Аз не бих била криптоинфлуенсър, ако не отида и не попитам, искаме ли биткоин за резервна валута. Отново ще нарушим поне 10 европейски директиви. Ама след като за дебата с еврото и лева може, защо да не може и за това? Да не плащаме данъци и да имаме биткоин като резервна валута. На трето място, естествено не на последно, има едно такова нещо в нашето законодателство, което урежда, че когато дадена партия влезе в парламента и мине там 3%, мисля, че беше граница, текста на закона не е пред мене, те имат право на субсидия, която е директно от държавния бюджет, демек от нашите данъци. Третото ми предложение за референдум е айде да им кръцнем субсидийката, искате ли? Защото аз принципно съм много по-окей, когато ще съм партийно ангажирана, този, който отива някъде, упълномощен от мен и ме представлява мене, моя глас, моите интереси, моето съсловие, което е примерно на среден и дребен бизнес, наистина да го прави като хората, не да приема някакви неща, които не го кефат извън съсловните интереси. Така че третото ми предложение, що партиите да не се издържат само от членски внос. Що трябва да даваме капачки за линейки, а пък партиите да се издържат от държавния бюджет. Що не направим флип и не е на обратното. Да събираме капачки за издръжката на партията, пък за линейки за бебета, да има субсидия от държавния бюджет. Знаете ли колко милиони са това, бе, хора? Айде да ги дадем за здравеопазване, вместо да ги даваме на партиите. Така че да спрем, искате ли, като следваща тема за референдум, трета, искате ли да спреме да субсидираме партиите от държавния бюджет, а този бюджет да се пренасочи в сферата на здравеопазването? Пак ще са противоконституционни по много параграфи. Обаче, след като за дебата за еврото и за лева може да нарушаваме Конституцията, по тия 3 важни въпроса, що да не може?